Добре, Диан и Владимир да се яват, които са участвали на PlayStation и двамата, които са се заявили за Team Shadowhex и Team Heaven Bull. Това ли са хората? Добре, може ли едно микрофонче само бързичко, Криска? Благодаря ти. Здравей! Как? Диан си ти? Най-бързата обиколка, за кой отбор си се заявил? Heaven Bull, добре. А ти? Владимир, за Shadow. За Shadow. Да. Колко направи обиколката? За една обиколка не знам, 2-3 секунди ми беше за двете обиколки. Значи по-бързи са били от твоите, човече. А ти? Помниш ли? Общото 2-0-2-7-9-9, нещо такова. Значи ще бъде доста близко състезанието. Затова наистина, момчета, заемете вашите места и да започваме първи рунд на това. Наистина ще е доста обещаващо, няма да ви лъжа. Аз идвам да гледам моя съотборник. Да, ти няма ли да гледаш твоя съотборник, ало? Добре, имаме 2 минути, в които да довършим сетъпите. Само ще ви помоля да изчакате колегите. През това време, Цецо, Васенце, елате тук сега. На кой е това, бе? Така. Да се снимаш. Да, някой ми го оставя да снимам. Казвам, че това е тактика. Сваляш обувките, да можеш да усещаш по-добре гъста, спирачката и правиш така на противника да им мерише. Хвърлим отвътре по тушената. Чакай, трябва да се дръпна, аз не участвам. Какво? Значи той свали обувките, за да мога да усеща педалите по-добре. Да. Това го казва само човек, който не е шофирал, пък не знам. Не, принципно е хубаво. Затова тези с по-меки подметки шофьорските обувки. Знаеш. Сега ще видим, да. Сега ще видим, да.